Фирмата е създадена 1990 година на 10 май. Учредена е като семейна фирма, съвместно с баща ми. През годините и в процес на работа фирмата се разширява, усъвършенства и се специализира в своята дейност, като предлага широка гама от услуги. Предлагаме комплексни решения, свързани с разрушаване на сгради и демонтаж на промишлени и химически съоръжения, изкупи и извозване, рециклиране на строителни отпадъци, транспорт. Своята дейност Ростер осъществява със собствена строителна механизация и транспортни средства. Основаващи се на продължителен практически опит и висока квалификация на персонала, фирмата е в състояние да предложи подходящи решения, адаптирани към индивидуалните изисквания на клиента, независимо от обема и сложността на работа. За всяка една задача, свързана с посочената дейност, ние гарантираме със своите получени сертификати. ISO 9001-2008, OHSAS 1801-2007, ISO 1401-2004. Освен сертификатите, Ростер притежава и следните удостоверения. Значи, вписани сме в Централния професионален регистър на строителя като първа група, първа категория. Имаме лиценз за търговия на черни и цветни метали. Лиценз транспортен имаме, както за пътници, така и за товари. И всички съпътстващи разрешителни за извършване на нашата дейност. Ростер ООД бележи стабилен възходящ ръст в своето развитие, гарантиращ трайно присъствие на пазара, увеличаване на ангажиментите към партньорите си, непрекъснато постигане на нови цели и финансови резултати. Във фирмата дълги години работят квалифицирани и опитни служители, които извършват основните дейности на самата фирма – демонтаж на промишлени съоръжения и машини, механизирано разрушаване на сгради, рециклиране на строителните отпадъци, земно-изкопни и насипни работи, механизирана товарно-разтоварна дейност, изкупуване на вторични суровини, транспортна и специализирана транспортна дейност. Всичко това се извършва с наличната техника, която е на световно ниво. Произведено е и ни е предоставено, закупено от Ростер за експлоатация най-новото, най-съвременното и най-модерното, което е излезнало в света. Разрушителните ни машини, машините за газокислородно рязане, обслужващите машини като транспорт са на фирма, на различните фирми, водещи в света. Така че смятам да кажа, че от гледна точка на механизация сме оборудвани на абсолютно едно световно ниво. В момента разполагаме с машина за разрушаване на височина до 30 метра. Тя е производство на английска фирма. Фирмата е Komatsu. Контактуваме директно с производителите, които произвеждат такава съвременна техника. Новата машина, която очакваме, ще бъде трета за Европа. Един прототип произведен в завода, втора произведена и продадена в Англия и третата се надяваме да бъде в България. С това се славим в нашия бранш, че поемаме общо взето най-сложните проекти, най-тежките и ги изпълняваме съответно за най-кратко време, като наши клиенти са Лукойл Нефтохим, предимно химически предприятия, завод Агрия, винзаводите, Каменица са ни клиент, Холсим с разрушаването на циментови заводи. Предизвикателство за нашата фирма са предимно химическите комбинати, където демонтажите са разрушаването на машините и съоръженията, излезнали от употреба, е много сложна процедура, имайки в предвид, че всичко останало работи. Удоволствие е за нас тогава, когато това нещо го демонтираме и на неговото место се появи нова инсталация, която започва своя нов живот, идвайки след нас строителите. И говорейки съответно за строителство, бих желал да спомена и това, че Ростер от 6 месеца вече има филиал в Германия, свързан с строителството на обществени сгради. Гордост е за нас, работихме близо 2 години, докато направиме тази стъпка. Виждам развитието на Ростер
в сектор строителство, разрушаване, рециклиране на строителни отпадъци и за вземане на нови европейски пазари.